Учителю. Яков младши. Може ли за момент? Разбира се. Аз... Прости ми, аз... Притеснявам се да говоря. Говориш бавно, много добро качество. Искам да те питам нещо. Давай. Пращаш ни да изцеляваме болните и немощните? Да, това каза ти. Да. И казваш, че аз ще мога да изцелявам. Извинявай, просто ми е трудно да си го представя с моя недостатък, който не си изцелил. Искаш ли да си изцелен? Да. Разбира се, ако е възможно. Мисля, че знаеш, че е възможно. Защо не ме изцели? Защото ти вярвам. Какво? Якове младши. Скъпи Якове младши. Сега слушай много внимателно. Защото това, което ще кажа, определя живота ти до момента. И ще определи бъдещето ти. Разбираш ли? По волята на баща ми мога да ти изцеля. Веднага. И ти ще свидетелстваш, нали? Да, че правиш чудеса. Добро свидетелство. Но десетки хора вече разказват за чудесата. Ще има още стотици, дори хиляди. Но помисли за твоето свидетелство, особено при това пътуване. Ако не те изцеля, ти да обявиш, че пак слабиш Бог. Въпреки това, ще наблегнеш на всички тези неща, по-значими от тялото. Ще покажеш на хората, че си търпелив в страданието си, тук на земята, защото знаеш, че те очаква вечността без страдание. Не всеки може да го разбере. На колко души баща ми и аз бихме поверили тази задача? На малцина.